यदि खुबाव चुचेक जक्का का ऐसे बस में खुशा में 9 मिनट तक होते नहीं Thank you.
Почеток юбилея за Ангел и за Сашо. Ангел патрона! Еса! На махалата патрона! Агата! Андибари Германия, диси! За Томас и Кевин специално! Европейска Андарибари Германия специално за бабата. Oh.
priklonite da se odrvnite na sve mi samo. Živjam se dobro. Цената да се освобождава. Айде, байсторите, вас мако шуруто поздравлява. Настоявам за всички. Да се освобождава цената, да стават приятелите на бац мако. Диджей, за петържена аджик сте сена гам ден, где син юзен. Алло. Вер. Алло. Благодаря на всички, които му уважиха днескашния ден. Аз навършвам точно 50 годишна правя. Също и също е моя рожден ден. Нека благодаря на всички, който му е обичал, който му уважава. Нека да е жив и здрав с децата си, с всички. И пък, който ми завижда, нека и те да са живи и здрави. Поздравявам моите приятели, колегите, каквото решат, те това да си искат. Значи благодарим на поканата на нашия приятел, Мако Дубата. Значи за нас е привилегия и чест да имаме такъв майстор в нашата бригада и пожелаваме му все така да бъде красив и да бъде жив и здрав и все така млад. Питай ги какво ще искат мучето. Какво ще искате, момчета? Продължавай с Сашо Жокера. Кажи кой искате? Чечет ли, балада ли? Чечет, оригинално Меля и ти. Рикобен им пусти, Рикобен. Рикобен пускай, диджей, Рикобен. Дай накрая.
аплодисменти, супер върте, нека да сте живи здрави. Айде, честит рожден ден от ново диджей. Happy birthday to you, milionaire of Pedro, and all the extras. Happy birthday, пастата вече, дайте на хората да едат. С турско едно, след това румънско и после циганско, всякакво. На Алекс ще продължавам.
поздравляват децата си. Румънско. Фроли, фроли, салам, салам, салам. Салам, салам, салам. Нека да е жив и здрав. За децата си, за жена си, но чова паша лъсте, нека малко са здравите в Германия са децата и в Англия. Сега продължаваме с една циганска набудята за жена си. Нека са живи и здрави в Германия. След това продължавам. Нека децата, които не са моите, да се отдръпнат. Нека да играят децата, обаче не тук да пречат човека да не може да снима. Това не е културно за мене. Продължавай един хубав кючек на будята и на тинка. Пока! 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 П
Алмани, хич не ми пука, светва облака, взимам си парата. Алмани, пиамани, хич не ми пука.
Има още поздрав. Децата ми са извън чужбина, извън България. Сега идва ред на Алекс Плейбоя. Дана и Ленди. Нека Господ да е с моите деца и с всички нас. Мангала ми Алексиски, мангала ми Чаловски. За душманите също поздравявам неговата жена, бивша жена ще му стане от Монтана. За душманите. В август месец идва и ще му направя сигурно в септември нещо голямо интересно. Жена си да играе, да се освободи терена, само двете да играят. Къвчичек иска Жарко. Айде! Кой искаш? Кажи му Арко, тук съм. Арко, тук съм. Конкуренция. Конкуренция иска, диджей.
Айде продължаваме за Арко и за неговата жена, за младото семейство. Нека се живи здрави! Давай, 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 продължавай! И не забравяме за Павел Смако, за Свата Любата! Смако, ти казваш?
град Любимец и Харманли. Я имам 5 момчета и Надя и Щеричка да ни са живи и здрави. В Испания, Англия, Германия, во всякъде. Аз съм любезна во всякъде. Къде да ида? Аз си оставам и аз. Поздравявам моите деца и внучета, правничета и моите стахи. И поздравявам моя син Стасмако да живее 100 години. Благодарим на Господа, на моя жил Бог, че аз съм играла днеска. Греши, Господа ми прости. Децата ми са здрави и живи, правно си. Аз съм на 73 години, братни и сестри. Браво! Работя в Зайцово, в Харманли. Аз съм номер 1. Благодарим на Господа. Господ ми дава сила и работя. Брати и сестри, не сме без Бога за никъде. Обаче съм доволна от Господа. Какви са децата, живи и здрави. Аз съм любезна на всякъде. Къде да ида? На харчи си взема, от татък ще мина. Имам и познатчета, Арко и Шабан в Германия. Ще му направим и на двата брата една сватба. Да ми са живи и здрави. Аз искам Господа един син, а Господ ни чуе на моя син. Бако и моите молитви, Господ ни дали две родички, мобилчета. Да ми са живи и здрави! Унучета, правнучета! Брати са живи и здрави! Едно българско хоро. Българско хоро, тракийско хоро иска, кака еше. Нека децата му да са живи и здрави и също и тя да е жива здрава. 73 годишна, да стане и 100 годишна. Хайде, диджей!